мотива няма до къде. Тъй съм криминал па на обратно. Дали? Как ще малко дивато, не? Валя, врати го повече на тама, че от другата страна ни свети слънцето. Ей, сега лети супер, бе. Да. Сега ще няма вятър и точно и бързо лети. Нещо го изгубих от тебе. Екипата си да мисли. Не е толкова нищо. Тъй как не витор. По-препука, бе. Нещо му трябва. Е от 70-та година. Ти мил ли си? Той гори камъчета, бе. Той няма компресия. Да, това криво просто ненормално. Да, бе. Прави много не 3-5 мотора. Толкова. После дай да бръмна малко. На втория курс. На втори курс. Даже ако искаш много без да го капсам. Така се угасна с играта. Не знам, като му не стига гориво от двигателя. Не, аз го обърнах по гръб, той не може да смече. Не, точно това ти говоря. Тръбичка ли служил или мек? Твърда, направо желязо. Къде си е служил, бе? Вътре, бе, за хора и тя най-отзаде. Добре, сега си служил мека, да знам. Защото така е по чертежи, аз така. Абе не на чертежи, слагиш си електроновата да може да се случи постоянно. Виж малко радио си на завой прави. Да. Къде го? Къде избега? Ако го ликнахме, не можах да повярвам, че това лети. Това не трябва надолу. Какво ще кажеш? Екстра. Това ли вратно, защото иде само да пресам. Да. Я бе ми са ми интересно да гледам. Нали? Не, по-си интересно. Колко минути още? На типа си... 4 минути. Ти час не хващаш пъти. Не, това ми е още касет като от морето, бе. 5 минути и бие, Да. Тук си играе за само... Това е хубаво, че като гаса двигателя батки планиране. Усмихни се, бе, вале. Аз снимай, бе! Това много време изкара, бе. 5 минути и нещо има ли? Нема. Около 4 минути да са. Оп.